Представете си един опитен играч на шах, който не се интересува от красотата на играта или от емоциите на опонента си. Единственото, което има значение, е победата. Той обмисля всеки ход с хладна преценка, предвиждайки няколко стъпки напред и използвайки слабостите на другите в своя полза. Това е сякаш вътрешният свят на Макиавелиста. Той може да се появи като любезен колега, който винаги е готов да помогне, или като чаровен лидер, който умее да вдъхновява. Но зад тази фасада често се крие стратегически ум, който постоянно преценява хората и ситуациите от гледна точка на тяхната полезност за неговите цели. Той е като умел градинар, който знае кои цветя да подхрани и кои да премахне, за да процъфти неговата собствена градина. Емоциите на другите са за него по-скоро инструменти, отколкото споделени преживявания. Той може да съчувства, когато това му носи дивиденти, но истинската емпатия често му е чужда. Той е като актьор, който перфектно изпълнява ролята на загрижен приятел или състрадателен ръководител, но зад кулисите обмисля следващия си ход. Неговата реч е премерена и целенасочена. Той знае как да каже точно това, което другите искат да чуят, за да ги спечели на своя страна или да ги манипулира. Той е като опитен търговец, който умее да продаде и най-неизгодната стока, използвайки убедителни аргументи и емоционални апели. Моралните принципи често са гъвкави за него. Той вярва, че целта оправдава средствата и не се колебае да използва лъжи, измами или дори да настройва хората един срещу друг, ако това му помага да постигне своето. Той е като вълк в овча кожа, който се слива със стадото, докато не му се отдаде възможност да нанесе удар. В отношенията си той често поддържа дистанция, избягвайки истинска емоционална обвързаност, която може да го направи уязвим. Той предпочита да контролира ситуацията и да бъде този, който дърпа конците. Той е като кукловод, който умело манипулира своите марионетки, без да разкрива истинските си намерения. Така че, макиавелистът може да се движи сред нас, често незабелязан, заради своята способност да се адаптира и да прикрива истинските си мотиви. Той е тихият стратег, който предпочита да влияе зад кулисите, винаги готов да се възползва от всяка възможност, за да се придвижи напред своята игра. Разбирането на тази хладна пресметливост може да ни помогне да бъдем по-бдителни и да разпознаваме знаците на манипулация, преди да сме станали пешки в неговата игра. Надявам се, че това видео ви е било полезно. Ако е така, моля, харесайте го и се абонирайте за канала ми, за да получавате известия за нови видеа. Споделете го и с приятелите си.